Здравейте, без Деси Бушнакова изобщо да знае за какво ще говоря тази вечер, от цели два от ключовите моменти, за които ще стане дума. Мен лично обаче факта, че политиците са малко по-мразени от пиарите, ме вбесява истински. А вбесява ме не защото са по-мразени от пиарите, а защото всъщност са най-мразените в България. Имам и някои данни, с които да подкрепя това твърдение. Така или иначе, обещах също така на една много близка моя приятелка да... тя поиска от мен да изпея как изглежда политиката днес. Няма да го направя, защото ми идват само цинични песни. Ще трябва да я разочаровам заради това, но ако все пак се стигне до там да пея, значи нещо с презентацията се е объркало. За добро или за лошо ще ви разкажа две истории. И двете са част от моята история. Ще цитирам един човек, който разбрахме вече, че не всички са прочели, затова може да ви е интересно. И ще завърша с една идея. Надявам се тази идея, именно изхождайки от това, че попадам в тези политически партии, които, за съжаление, не попадат на място, където се вземат решенията, може пък все пак да промени начина, по който изглежда българската политика. Аз се оказах в политиката някакси логично, имайки предвид, че съм завършил политически науки в Централноевропейския университет. Беше естествено, когато получих възможността да се занимавам с аналитична дейност към Съюза на демократичните сили, да я приема. Това се случва около 2005 година, като никога не съм си представил, че чисто технологичните ми експертни познания ще се превърнат в това да трябва да изпълнявам след това собствените си препоръки. Така или иначе обаче, когато се стигна до разделния момент, в който СДС вече не беше това, което беше и изобщо не стоеше зад идеите и принципите си, аз трябваше да избера. Така се оказах председател на партия, за което не съжалявам, разбира се. Стоя за всеки един от принципите, които стоях в основата на тази партия и тогава. Но изминахме много път. Сега, защо Тери Пратчет? И защо на мен ми се стори важно в крайна сметка да се занимавам с него? Всичко дойде от това, че аз съм голям фен на Тери Пратчет, още от 13 години. Тогава горе-долу прочетох цитата, според който ако си на 13 и не харесваш научна фантастика, нещо с тебе не е наред, но ако си на 33 и продължаваш да харесваш научна фантастика, нещо с тебе наистина не е наред. Поради което, представете си изненадата ми, когато се оказах на 30+, председател на партия, все още харесваш Тери Пратчет, но нещо по-страшно от това. Намираш щатска аналогия между това, за което пише Тери Пратчет и всичко, което се случва в българската политическа среда. И така всъщност от една презентация се роди идеята за една книга с заглавие «Политика в плоската земя». От тази идея за книга всъщност се роди идеята, за която ще ви говоря в края на тази презентация. Повечето от вас, които са чели Тери Пратчет, разпознават, че това е неговия свят. Той говори за свят на диска, за плосък свят, в който всъщност има една висока планина и тя се намира в центъра на този свят. И сега, изведнъж, все повече намирайки аналогии между това, за което пишеше Тери Пратчет и българската политика, аз си дадох сметка, не само с помощта на колеги, с които говорихме, разбира се, че в крайна сметка тук всичко е плоско. Ако се замислите, всичко е черно и бяло. Няма нюанси, няма многоизмерност, няма неща, които обикновено стават част от идеите на политическите партии. Имате омраза и любов, фили и фоби. Имате музика, която или харесвате, или мразите. Масовата музика, която изглежда по-голямата част от народа харесва, и всички останали, които не я харесват, не са част от тази плоскост. Но те са единици. Това може да го разпространите върху който и да е нюанс от живеенето в България в момента. И всъщност някак си естествено стана, разбира се, нещата, за които ще говоря и за проблемите, които смятам да повдигна днес, не са феномен само за България. Много от тях биха били намерени и в други политически системи. Това обаче не означава, че ние трябва да се справим с тях по същия начин и аз смятам, че ние сме ги довели, за съжаление, до крайности, от които трудно бихме излезли. Та започвайки с тази аналогия, да се спрем на няколко мита, които съществуват в българската политическа действителност, откакто всъщност демокрацията се опитва да се настани по нашите земи. Плоскостта на политическото, първо. Беше инвестирано през изминалите 26 години много системно усилие в това да бъдат убедени всички, че политиците са еднакви, че те са обикновено престъпници. Но ако не може чак да се докаже, че са престъпници, най-малкото те са търтеи.
Единственото, което искат, е да влязат във властта, за да имат някаква полза от това. Като започнете от дискусиите дали какви коли карат, защо ги карат, кога ги карат, трябва ли да с тях, да, публични пари да се купуват някакви представителни неща, като колите, например. И свършите с откровенната, в момента и съвсем истинска, разбира се, заплаха за това държавата да бъде овладяна от интереси, които нямат нищо общо с политическото. Всъщност това имаше една единствена цел. Да дехуманизира, извергне, отрече всички стари политици. За да може във всеки един момент, в който нещо ново се появи, то да изглежда прекрасно. Това, за съжаление, обаче имаше един не много предвидим ефект. И това е, че отричайки всичко, слагайки това морално клеймо върху всичко, което е политическо в България, естествено стигнахме до момента, в който нищо, което е политическо, не може да бъде възприето нормално. Това е проблем. Защото политическото, без значение дали харесва или не, засяга живота на всеки един от нас. Всъщност тук и някои данни, които да потвърдят това, за което и Деси говори, които все пак да потвърдят това, което аз ви казвам. Това е едно изследване на Alpha Research, направено миналата година, което се опитва да изследва нагласите в българското общество, което се отнасят за българския преход. Изследването само по себе си е много интересно, призовавам ви да го погледнете. Но тук всъщност това, което най-важното, са две неща. Първо, начинът, по който е зададен въпроса, от социологическа гледна точка нищо, разбира се, лошо няма в това. И второто е, вижте, кои са на първите две места. Самата идея всъщност в българското общество, че някой е спечелил от прехода, е трогателна. Аз, например, ако ми бъде зададен този въпрос, бих отговорил простичко. Свободата, демокрацията, нали, правото на всеки един от нас да управлява собствения си живот, спечелиха. Явно не. 41% от хората смятат, че политиците са спечелили, а около 27% смятат, че мафиотите и престъпниците. Странно, защо тези не са една група. И гледайки в най-общи граници как се разсъждава в България по тази тема. Разбира се, кои загубиха? Обикновените хора. Това, разбира се, е съвсем нормално и логично. Всъщност, общата идея за несправедливостта на прехода, пак казвам, идва от онова клеймо, сложено с други цели, но все пак постигнало своя ефект. Това в крайна сметка води и до ефекта, за който си говорихме. Институциите вече дълбоко не са смятани за нещо, което може да се справи с какъвто и да е проблем на всеки един от нас, гражданите. Ако видите нивата на доверията от 90-та до 94-та и след това нивата на доверие от 2010-та до 2014-та година, виждате огромен спад. Парламента, който е символ на демокрацията и за който вие всички гласувате, има рекордни нива на неодобрение. А всъщност последното изследване на същата агенция от февруари тази година показва, че парламента има 10% одобрение и 55% неодобрение. Няма политическа система и няма политическа среда, която да може да издържи на това. Няма демократична система, която да може да издържи на това. Мит втори. За да работи мит първи, мит втори е, че всички нови политици са различни. Че всъщност царя ще ни спаси за 800 дни, че Бойко Борисов е новото спасение 2009 година. Това е в основата на всичко това. Нови срещу стари, млади срещу стари, новите срещу изтърканите, фундаменталните различия в обществото. За съжаление обаче, цитата, който виждате от Тери Пратчет, моето битие в тази политическа среда показа, че първо това не е вярно, това може да бъде доказано и наблюдавайки средата. Но второ, всъщност, новите политици стават изключително бързо стари. Истината е наистина, че историите, такива каквито те функционират в българското общество, пред очите ми рязко промениха хора, които аз познавах, които започнаха да се държат по съвсем различен начин. Мит трети. Политиката е нещо абстрактно и се случва независимо от нас. Това беше трайно наслагвано и около протестите, ако си спомнете 2013 година. Всъщност върха на гражданската енергия и на желанието да променяме неща в българското общество бяха официално опаковани в това твърдение.
Ние сме гражданите, там политиците са отделно, нямаме нищо общо помежду си. Резултата от тези протести, за съжаление, е повече от видим именно по тази причина. Този, всъщност, слайд би дал да покаже и нещо друго. Огромното количество хора, които не могат да преценят дали могат или не могат да се лишат от нещо, да са сигурни повече в ежедневието си. Това само по себе си е проблем по една проста причина. И това е, че в крайна сметка вечната дилема между свобода и сигурност показва, че за 30% от хората няма никакво значение. Свободата за тях не е от значение. И това само по себе си е по-напрягащо от тези по 5%, които все пак биха се отказали от нещо. Вследствие на това, че историите имат навика да преформатират политиците по собствената си визия, в крайна сметка се стигна до този момент. В българското общество политиците трайно смятат, че владеят макиавелизъм. Прочели са Макиавели, поради което това да се бъдат опортюнисти, да се възползват от средата и да излъжат противника е по-важно от това истински да инвестират в идеите си и в тяхното отстояване. И отново ефектите са повече от видими. Последната местна кампания. Ако видите каналите, по които се осъществява тя, слава Богу, още около 45% минава през партиите, което е нормалната форма на комуникация избиратели-политици, но виждате, местни влиятелни хора 14% и местни бизнесмени 11%. Трайното изместване на това, как се комуникира с избирателите, показва първо, че политиците отказват истински да инвестират в нормално общуване с избирателите си, и второто нещо, което показва, е, че за избирателите това няма никакво значение. 39% всъщност очакват, че няма кампания, защото те вече или не са избрали да не гласуват, или са избрали гласувайки да няма отношение към идеите, с които се свързваме. Това води в крайна сметка до изчерпване на съдържанието на политиката. Изчерпана от съдържание, тя бива заместена с спор за символи. Спомняте си дебатите около Самуиловия паметник, около паметника на Съветската армия, около паметника на НДК. Дебати не по същество. Дебати, които са свързани с тази плоскост, за която си говорихме. Едните ги мразим, другите ги обичаме. И това е в основата на нашето съществуване, нищо друго няма значение. Това е една история, която искам да ви разкажа. Като заместник главен секретар на СДС реших от технологичното, защото и аз смятах, че политиката е голямата, тази, която се прави в парламента, партиите, които са в парламента, всъщност да изхитрея и да променя логото на СДС. Тази тежка арогантност, как мога да сменя логото на една от основните партии в България. Имах подкрепа на екипа си, без който нямаше да се случи това. Имах подкрепата, успяхме да убедим заедно ръководството, някак успяхме да убедим партията. И това замислено като действие, което да покаже промяната на партията, инвестирането в новия смисъл, новия начин за комуникиране с българското общество, се изчерпа на последния национален съвет, на който трябваше да се гласува това, в дебат да има ли Забилова или да няма. Това беше адски, как да кажа, приземяващо. И адски фрустриращо. Аз затова ви казах, че моята история всъщност е история на фрустрацията от българската политика. Поради което за мен рязко стана важно всъщност да се опитам да се придържам към това. Нещата, в които вярваме, ни определят трайно и завинаги. Нещата в и големината на нашите мечти също така. Отказа да ги следваме, макар и занимавайки се с политика и вярвайки, че е по-важно да успеем тук и сега по Макиавели, е нещото, което води до разпад на политическото като цяло, и няма как да очакваме в българското общество да има различен резултат, ако ние не инвестираме в това нещо, в вярванията си. Поради което всъщност се роди идеята, за която ще ви споделя най-накрая. Следван от опита със смяната на лъвчето на СДС, всъщност се оказа, че няма смисъл да се опитвам аз да променям живота на хората. Има смисъл в нещо друго. Има смисъл да разберем, че хората всъщност са тези, които могат да променят истински своя живот. Че Фейсбук, сваляйки границите на участието, всъщност прави обаче нещо друго, то го изземва. За много от нас става лесно и интересно да реагираме във Фейсбук и забравяме. Ще нахейтим паметника на Съветската армия и с това се изчерпва нашето действие. Във Фейсбук, разбира се, защото това е медиума, който имаме. Оттам нататък обаче аз си дадох сметка, че има и адски много хора,
по места, които искат да стърчат, които искат да променят средата, в която живеят, не просто да реагират във Фейсбук. Хора, които биха, ако имат инструментите, направили нещо. И всъщност вдъхновението, с което започнахме днес, е нещо, от което те имат нужда. Вярата не възниква, защото някой се е появил. Не защото някой политик е излязъл и е казал, сега ще направим това. Хората ще тръгнат да го следват. Те, според мен, обратното трябва да се прави в момента. Затова нарекох и политиката на отворен код. Да създаваме инструментите, с които тези хора, които искат да променят средата, в която живеят, да могат да го правят. А не да им казваме какво следва да се направи. Стана модерно да се говори за реформи, стана модерно да се говори за институции, които се разпадат, разбира се, и това е проблем. Но сме свикнали да мислим за голямата политика, за тази, която води до едни политици да бият други политици на избори. Не сме стигнали за сега до другия етап. Стана модерно да се говори за това как се печелят избори, което води до създаването на партийни структури, но до липса на общност. В момента, опасявам се, са много малко партиите, които инвестират в общността, които съществуват, за да съдържат тази общност. Смея да мисля, че нашата е такава и се опитвам поне да работя в тази посока. Но всъщност проекта, за който и идеята, която се роди именно, защото смятам, че на хората трябва да се даде възможност сами да постигнат нещата, в които вярват и да променят средата, в която живеят. В момента сме ангажирани в един проект, който не е партиен, защото би било и неморално и неетично да бъде партиен, но по същество има политически измерения. И аз съм сигурен, че ще успеем да го реализираме. В това да създадем общо достъпна платформа за гражданско образование. Вместо да чакаме дебата за това дали да се введе гражданско образование в България, който се води от последните 15 години и винаги почва от едно и също място и никога не свършва там, където трябва. Вместо да се опитваме да обясним на хората колко е важно то, да направим простичко нещо, да кажем, ето, това са инструментите за гражданско образование, това са данните, от които вие имате нужда и използвайки тези данни, вие като учители във всяко едно училище, без значение разрешил ли вие директор или не, може да ги използвате във вашето преподаване. Така може да създавате активни граждани, така може да създавате граждани, които после да не смятат, че политическото се случва извън тях. И понеже аз съм убеден и познавам такива хора, че съществуват в България, всичко, което трябва да им дадем, е шанса да се почувстват общност. Шанса, стърчейки в тази плоскост, да се видят един друг. Защото да си сам е тегаво и рядко води до тежка промяна. Но когато се създаде общност, винаги може да се случи тя. Благодаря.